Тук ветър остана страшен. Тръгвам на към стражата. Разкашлях се, но сто ми потече. Много силен. Влизам в гората надолу. Красота е тук. Въпреки ветър опаден, съжалявам, че да видя. Слънце изгрея заед. Thank you.
Страшно е такова да се не изкрти некое дръво. Ме смажи. На камерата ветъра малко от малко е заглушен. Направо главата ми е кошер.
Маршрута го препоръчвам, макар и по асфалт. Има и други варианти. Много е панорамно, ама сега... И аз техники набавих, дронове, това, това... Па друг път живи и здрави. Маха се, бе, мизерник. Здравейте! Обявявам никаква война, че ме обявим на тия кучета, направят ме лут. Аз съм ги обявил по-точно. Игнорирал съм ги, още не ги виждам, не искам да ги виждам, не искам да ги чувам. За мен това нещо не съществува. Говорим за такива... къде ме нападат, другите не. Такова нещо, ти нищо не му правиш, но такова му била природата, но е такава природата, че си го връжи. Това беше връзано, не думам за него по принцип. Че досадия ми. Его че клево бъде. Тук па е бати асфалта се ми сте пали. До тая малка хава. Те това догоре трябва да го асфалтират. Въпреки че и пеша мога се качат да видиш. Ама това и за пеша става много убаво за разсотка догоре. Видехте през буките, що е убаво. Горе е панорамно. Това е Риша. Къде бех преди там? После там, долу сега като слезнем коня го ябълко, ако е така, че ми е на среща. Тия работа съм спрял да ги мислим. И аз, щом съм до тука дойдел, насрещен ли е каков, че е...
стражата до Конявски мост.